Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър! В края на миналата година, когато се коментираше увеличението на добавката за нощен труд по време на заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество, Вие се ангажирахте за иницииране на обществен диалог за реформа на трудовото законодателство и този въпрос да попадне в това обсъждане. Макар че наредбата, която регламентира нощния труд, не касае Кодекса на труда. И по същество, по-скоро се отваря вратичка за предложенията на работодателите, които са в посока либерализация на пазара на труда или повече несигурност за работниците. През септември 2018 година Българската стопанска камера оповести, че започва да пише нов кодекс на труда, защото настоящият е архаичен и не отговаря на сегашните икономически реалности. И така, от страна на работодателските организации се заявиха намерения за обсъждане на цялостен нов проект, който да наложи по-гъвкави форми на заетост. Ще споделя някои от исканията, за да се разбере по-нататък в питането ни за какво иде реч. Искания за въвеждане на нови модели на заетост и повишаване гъвкавостта на трудовото законодателство по отношение на извънредния труд и той да бъде променен от 150 часа на 300 часа годишно. Ревизиране на съществуващите ограничения за гъвкави форми на заетост, да се предвиди като самостоятелен договор по часове, така наречен трудов договор с нулеви часове. Увеличаване от 3 на 6 месеца на периода, през който работодателят може да въведе непълно работно време по икономически причини в рамките на календарната година. Да се прецизира отпуска по майчество и родителски отпуск за отглеждане на дете. И още ред промени за воелиране като гъвкав пазар на труда или по-скоро отваряме духа от бутилката и въвеждаме и ще въведем, може би, съмнителни, но уж добри намерения. Кодекса на труда е основен нормативен акт в трудовото законодателство, в трудовото право и на практика засяга пряко значителни социални групи и основни части на обществото. Предстоящите промени са важни за гражданите и ето защо ние задаваме и отправяме това питане към вас, с надеждата да ни отговорите на въпроса каква е визията на Министерството на труда и социалната политика и планира ли мащабна реформа в трудовото законодателство. Благодаря ви. Благодаря, уважаема госпожо Желева. За отговор министра на труда и социалната политика, господин Петков, заповядайте. Имате 5 минути за отговор. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаема госпожо Желева. Бих искал най-напред да отбележа, че българското трудово законодателство, включително Кодексът на труда, зачитат основните социални права, определени в Европейската социална харта и в Хартата на общността за основните социални права на работниците. Законодателството ни е приведено в съответствие с европейското законодателство в областта на труда и конвенциите на Международната организация на труда. Регулярното му актуализиране е продиктувано от потребности, очертани в практиката и от промените в международното право в областта на труда. В Министерството на труда и социалната политика е създадена работна група с участието на представители на всички признати на национално равнище социални партньори, която разработва промени в Кодекса на труда. Промените са инициирани от Министерството с оглед изпълнение на приоритетите, заложени в управленската програма на правителството, както и на ангажименти, свързани с решения на Министерския съвет, а също и с цел да се отговори на въпроси, породени в практиката по прилагането на Кодекса на труда. На проведените две срещи с ръководството на работодателските организации по тази тема през месец януари бяха поставени и други въпроси за обсъждане, като освен инициираните от Министерството на труда промени, се обсъжда с социалните партньори голям обем и с различен характер техни предложения. Целта, която сме си поставили, е да се идентифицират взаимно приемливи решения, които, ако има съгласие, да бъдат включени в мандата на работната група. Затова предстои такава среща през следващата седмица. Но основните предложения на Министерството на труда и социалната политика за изменения в Кодекса на труда, които са поставени на вниманието на работната група, са насочени към: първо, усъвършенстване на социалния диалог.
Второ, гарантиране на правото на работещите по трудови правоотношения в държавната администрация на представително облекло. Трето, усъвършенстване на регламентацията на сумираното изчисляване на работното време. Четвърто, регламентиране на възможност за социалните партньори да договарят по-голяма продължителност на извънредния труд в рамките на една календарна година – до 300 часа, като се запазва общо приложимото и досега ограничение до 150 часа годишно. Запазва се също така и общата забрана за полагане на извънреден труд. На пето място – регламентиране на срок за съхранение на документите в трудовото досие на работниците и служителите. На шесто място – усъвършенстване на административно-наказателните разпоредби в областта на трудовото законодателство въз основа на извършен преди това анализ. Тъй като ме питате за визията на Министерството за промени в Кодекса на труда, по-скоро това, което изброи до тук, са краткосрочните промени, които са на дневен ред. Но, за да погледнем по-напред, бих искал да ви уведомя, че в рамките на проект «Бъдещето на труда» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», Министерството на труда и социалната политика подготви анализ за съответствието на нормативната уредба с потребностите от промени в организацията на труда, който ще бъде основа за законодателни промени, гарантиращи адекватна бизнес среда и защита на фундаменталните права на работниците и служителите при регламентиране на новите форми на труд. Освен това, предстои работа по транспонирането на две нови директиви в областта на трудовото право. Директивата относно баланса между професионалния и личния живот на родителите и полагащите грижи и директивата за прозрачни и предвидими условия на труд. За да бъдем съвсем прецизни, това са все още проектодирективи, които са на финална фаза на обсъждане в рамките на приключващи триалози. Това според нас, т.е. приемането на тези директиви, ще наложи нов дебат и промяна на законодателството, за да бъдат уредени всички нови въпроси, в това число родителски отпуск, гъвкавите форми на работа, промените в условията на труд и други, но това е нещо предстоящо с хоризонт следващата или последващата година. В заключение е важно да отбележа, че дискусиите, които се провеждат към момента за промени в законодателството, не предвиждат разработването на нов кодекс на труда. Благодаря за вниманието. Благодаря, уважаеми господин министър. За два уточняващи въпроса заповядайте, госпожо Клисурска. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги, слушам и не вярвам на ушите си. Неясно ми е защо Вие в качеството Ви на министър на труда и социалната политика давате възможност за кардинална ревизия на Кодекса на труда. Слушайки по-скоро работодателите, в момента, които по-скоро трябва да дадат, за да получат, това го виждаме и от излизащите на терминалите стотици млади хора в работоспособна възраст. И смятам, че Вие сте именно отговорният човек, който трябва да търси начини за защита, за гарантиране, за устойчивост на трудовите права на българските трудещи се чрез българското законодателство и чрез вашите политики. Няма как да си затворим очите за крещящо ниските доходи на голям процент от българското население. Няма как да пренебрегнем устойчивия процент на хората, които са трайно безработни, икономически неактивни, големия брой безработни, които нямат право на обезщетения, изостърщия се дефицит на работна сила за кадри с висока и средна квалификация. В момента в Кодекса на труда определено има текстове, които са дискриминационни и се разминават с европейските директиви, които още утре Вие като министър трябва да внесете. За съжаление обаче с това, което посочихте като отговор на нашия въпрос в първата му част, а и писмото, което сте изпратили до национално представителните организации, остават редица въпроси и те говорят за точно за обратното. Какво имам предвид? Не предлагате наложителните промени за ограничаване ползването на нощен труд и по-високи часови ставки. От 2007 година ставката за нощен труд не е ревизирана. Ние направихме такива предложения за изменения в Кодекса на труда, но това не влиза в визията на Министерството на труда и социалната политика по отношение на нощния труд. Говорите само и единствено за възможността за ползване на безплатна храна, която и в момента е регламентирана. Отдавна сме в нарушение на европейското законодателство на Директива 2003/88,
в която пределният срок за сумираното изчисление на работното време е 4 месеца. В нашия кодекс на труда е 6 месеца, а в писмото си Вие визирате възможност за удължаване до 12 месеца, което е едно от исканията на работодателите. Говорите и за запазване на регламентираното в кодекса на труда ограничение за продължителността на извънредния труд до 150 часа за една година, но възможността за по-голяма продължителност на 300 часа чрез колективното трудово договаряне, вместо да говорим за намаляване. В тази връзка допълващите ми два въпроса са. Защо, уважаеми господин министър, тези предложения не са внесени до момента, дискриминационните предложения, и защо в дискусията, която в момента провеждате, не е на по-високо експертно ниво, и защо не включвате в работната група и народни представители и други експерти, които смятам, че ще допълнат по-добре това, което искате да направите като ревизия на трудовото законодателство. И другото е свързано с първата част на въпроса на колежката Желева, която коментираше предложенията на работодателите. Все пак искаме вашето становище за всички техни предложения, свързани с правото на отпуск след майчинство, свързаните с договорите с нулеви ставки, часове и другите предложения. Благодаря. Благодаря, уважаема госпожо Клисурска. Господин министър, заповядайте в рамките на 3 минути да дадете отговор на поставените въпроси. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаема госпожо Клисурска. Въпросите, които ми зададахте, ми дават възможност да се спра по-стойно на нашите предложения и същото време, разбира се, да се опитам да отговоря на поставените въпроси. По отношение на въпроса ви за нощния труд. Тук искам да уточня, че допълнителното възнаграждение за нощния труд е определено в наредбата за структурата и организацията на работната заплата. Ние разглеждаме промени в кодекса на труда. Така че няма как да направим предложение за увеличаване на допълнителното възнаграждение, когато говорим за промени в кодекса на труда. По отношение на нощния труд, от страна на социалните партньори, на една от синдикалните организации, има предложение по отношение на продължителността на нощния труд, което, както ви казах, всички предложения ще бъдат обсъдени и ако има съгласие по тях, съответно ние ще ги припознаем и съответно работната група ще ги включи в своя мандат за работа. По отношение на референтния срок за изчисляване на сумирано изчисляване на работното време, Министерство на труда и социалната политика е предложило този срок да бъде от 1 до 4 месеца в съответствие с директивата. Категорично това подчертавам, тъй като досега в законодателство се бяхме възползвали от един период, който се даваше от директивата за по-дълъг срок, но сега предложението ни категорично е този референтен период да бъде от 1 до 4 часа, но пак в съответствие с директивата за аспектите на работното време сме предложили с цел разширяване на полето на колективното трудово договаряне, ако бъде договорено между социалните партньори, този референтен период да бъде, да може да бъде до 12 часа. По същия начин, по отношение на извънредния труд, неговата продължителност, запазвайки всички съответно забрани, лимити в кодекса на труда, отново предложението е той да може да се удължава неговата максимална годишна продължителност само чрез колективен трудов договор. Отново с участието на социалните партньори. Това са предложенията, които отново подчертавам са в съответствие с заявеното в управленската ни програма намерение за развитие на трудовото законодателство в посока на укрепване на социалния диалог, неговото насърчаване, има и такива предложени текстове в това, което се обсъжда от работната група, и същевременно усъвършенстване на уредбата на работното време, почивките и отпуските. По отношение, мисля, че отговорих на първия въпрос, допълвайки това, което е внесено на вниманието на работната група, в която са включени представители на Министерството на труда и социалната политика и заявените от страна национално представителните организации на работниците и служителите и на работодателите участници. Така че работната група е експертен, трипартитен формат,
А мандата на работна група се определя от срещи и обсъждания, които се водят между ръководствата на национално представителните организации и Министерството на труда и социалната политика. Две такива срещи бяха проведени. Предстои следваща през започващата други ден седмица. Мисля, че на този етап, когато има една експертна работа, включването на други участници в работната група не е необходимо. Разбира се, максимално прозрачни сме в това, което се дискутира, което се обсъжда в работната група. Социалните партньори са представени с експертите, които те са предложили. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, уважаеми господин министър. За отношение, заповядайте, госпожо Желева. Благодаря ви, госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър. Ще започна първо с коментара, който вие направихте по първия наш въпрос за нощния труд. По отношение на нощния труд ние бяхме задали такъв въпрос към вас. Вие отговорихте писмено, като заявихте, че е добре да бъде регламентиран в трудовото законодателство добавката за нощния труд. Това е от ваш писмен отговор. След което ние имахме законодателна инициатива при разглеждане на държавния бюджет. Имахме предложение точно така да бъде направено, както вие заявихте във вашия писмен отговор. Затова тук не мога да се съглася, че сега избягвате от този отговор и не отговаряте категорично дали ще има промяна. Надявам се по-нататък в разглеждането на този проблем в работните групи да намери отговор на проблема. След това ще коментирам вашите предложения, защото казахме, че на този етап, и вие отговорихте, че на този етап предложенията са само за изменение на Кодекса на труда и те ще бъдат направени до 31 март. И сега безспорните са тези, които са свързани с придобивките за държавните служители, за безплатната храна по време на нощни смени, за представителното облекло, за напитките и за храните. Но не е приемливо социалният министър да застава зад идеята на работодателите и да приеме тази идея да се увеличи възможността за извареден труд от 150 на 300 часа, та дори, както вие заявявате, само при колективно трудово договаряне, защото според мен това е пак една възможност за избягване на този вариант, избягване на това трудово колективно договаряне и да има случаи, в които и без съгласието, така мога да кажа, защото ще бъдат принудени, но няма да бъде официално, да изработват повече допълнителни часове труд извънреден работниците. И другото, което не е приемливо, е възможността за увеличаване на сумарното работно време до 12 месеца. Това смятам, че не бива да се допуска да заставате за тези идеи, пак казвам, това е и нашото заявление от тази трибуна на нашата парламентарна група и това са спорните неща, на които ние ще държим да не бъдат приети в така обсъждания законопроект, изменение на закона на Кодекса на труда. Така че само за малко искам, темата е важна и ще ми позволите да ми добавите още минута-две. Споменахте за проекта Бъдеще на труда. Той е сключен на февруари месец 2018 година и приключва 2020. И понеже го споменахте, искам само едно изречение да цитирам от него. Моделите на заетост са се променили значително през последното десетилетие и работните места, основани на стабилни трудови правоотношения, ще представляват все по-малка част от общия брой работни места през следващите години. Ето тук и в този проект Министерството приема като напълно неоспоримо твърдението, че устойчивата заетост ще намалява. Това е от анализа и от дейностите на проекта. Такива нови форми на труд, определени според изискването на Eurofound, са споделяне на служители и временни договори за управление. Това, което искат и работодателските организации. Казахте, че ще има консенсус, но може би този консенсус вече го има предварително, съдейки от това, което е заявено в този европроект на стойност 1 милион лева. И не искам да мисля, че заради един проект и заради средства, които биха се освоили, ние ще отворим вратата за предложения, които ще ощетят голяма част от работниците. И
тук искам да завърша с едно и ние това ще наблюдаваме при промените в законопроекта, който предлагате всъщност изменението на Кодекса на труда, защото сме свидетели как между първо и второ четене се предлагат и съмнителни предложения. Приключвайте, госпожо Желева. Съмнявам се, доколко един трудов кодекс, написан от работодателите, ще защитава правата на работниците. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви много.